България почита паметта на Георгия Спарухов и Никола Котков. Тигът му остават живи завинаги в сърцата на хилядите, влюбени в магията, която двамата показват на терена и извън него. Да се преклониме пред тези двама гениални футболисти. За съжаление, те вече не са сред нас. Толкова години по-късно Гунди и Котков предизвикват възхита дори сред тези, които никога не са ги гледали. А над болката винаги надделява любовта. Винаги имаше хора, които идват, спират го, питат, докосват се. Дори някои искаха просто да се докоснат до него. Той казваше, че като излезе от вкъщи е все едно на сцена.